интимен контакт, аурите се сливат, енергиите се сливат се и кармата. Уроците, които трябва да премине всеки един от тях. Уроците също. И който е с по-слабата енергия, по закон му се лепват повече негативи и повече тежки уроци. Ако той е един нарцис, ако той е един манипулатор, ако той е един насилник, когато ти си със силна аура, няма да го допуснеш до себе си. Той ще иска, но ти ще кажеш не, стоп. Аз не искам твоята енергия, аз не искам твоята токсичност в моя живот. 5 октомври те очаквам, за да засилим твоята енергийна защита не само срещу негативни енергии, а и срещу негативни гошковци. Така че това да сте със силна енергия и силна защита ви помага в абсолютно всяка една ситуация. Било с негативни същности, било за това да се чувствате добре, било за това да отблъсквате негативни хора и ситуации от вашия живот.